Всяко изпитание е урок. Всяка промяна е израстване. Трансформацията започва там, където свършва страхът. Вече е ден 30 от нашето 111-дневно пътешествие към изобилието. Утвърждението е: аз мога да променям всичко. Отново имаме 10 000 лева, които да изхарчим, но запомнете, всеки ден ги насочваме към различни неща, за да тренираме съзнанието си да мисли мащабно. Днес ги влагаме във вълнуващо пътешествие. Може да е екзотична дестинация или просто пътуване, което ви кара да се чувствате вдъхновени. В Ритуал 30 говорим за трансформацията, за преодоляването на нагласата за недостиг. Ето няколко изпитани начина. Първо, отмести фокуса от това, което липсва и го насочи към това, което вече имаш. Второ, спри да се сравняваш с другите. Сравнявай се само с себе си от миналото. Виж пътя, който вече си извървял. 3. Попитай се какво ме е научила тази ситуация. Какъв е урокът тук? 4. Прекарвай повече време с хора, които вярват в изобилието и те вдъхновяват да мислиш мащабно. Трансформацията понякога е трудна и носи съпротиви, но най-важното е да не спираш. Ден след ден, ритуал след ритуал, вървим само напред. А ако и на теб ти е трудно да преминеш през своята трансформация, нека вървим заедно по този път към изобилието. Последвай ме и напиши в коментар: аз мога да променям всичко.